казвам се Йоли, това е моята приятелка Ягода и сега ще ви покажем 3 лесни прически. Първата прическа ще бъде много лесен и ефективен кок. Трябва да вържете опашката много нависоко, така че по някакъв начин да не ви се образуват и бабуни. Сега ще трябва малко гребенче. Чакай малко. Така, ето както след като вкарате опашката, как се получава. Така. След което ще ни трябва зелен. Да, навиваме. Това е хубаво. Нави го. Така. Готово. След като се направи кока... Чакай. Да? Така. Ох, Мария! Апа.